Добър ден и с прогнозата за времето. След обед по-съществени намаления на облачността се очакват над северозападните и югозападни райони. Над Централна и Източна България ще бъде предимно облачно, като на места ще има и превалявания по-продължителни над централните и източни части на Дунавската равнина. Максималните температури ще бъдат от 5 до 10 градуса, в югозападните райони по-високи до 11-12. Ще бъде ветровито и в планините също ще е ветровито, като ще продължи да духа силен, а по откритите била и върхове и бурен вятър от север-северозапад. Ще бъде облачно и мъгливо. Ще превалява слаб сняг, като условия за по-продължителни снеговалежи има по северните склонове на Централна Стара планина. Максималната температура на връх Мусала ще бъде минус 8 градуса, на Ботев минус 7, а на Черни връх минус 6 градуса. Поглед към времето в Европа. Над по-голямата част от континента налягането е високо и времето е спокойно, но предимно облачно. Слаби превалявания от дъжд и сняг ще има на Скандинавския полуостров и в Прибалтика. Циклонът над Балканите отслабва, но все още над източните части от полуострова слабо ще превалява. Дъждовно ще бъде над британските острови. Най-слънчево и топло ще бъде времето по Средиземноморието, където максималните температури ще бъдат от 16 до 21 градуса. В Централна Европа през деня термометрите ще показват стойности между 5 и 10 градуса, а в северна от минус 2 до плюс 4 градуса. Утре над източните райони ще бъде по-често облачно с слаб до умерен северен вятър. Над останалата част от страната облаците ще намаляват до слънчево време. В неделя с слаб до умерен вятър от северо-исток ще започне да прониква по-студен въздух. Облачността ще бъде променлива, но съществени валежи не се очакват. В понеделник ще е предимно облачно. В планините на Западна България ще превали слаб сняг. Температурите ще се понижават. Във вторник ще бъде студено. Ще има разкъсана облачност, по-значителна над Черноморието. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав следобед с нашата програма.